И той почна да копае до тебе. И хмали, какъв ще голям въртолет, бе. Ще ми е добре да копае. Сега ще ме дигне въздуха. Нюгата. Нюга. Сега се мести протива тука. Ще правят Слъчко бункер. Само гледай някой дърво не падне тук, да е баба. Ще правят Слъчко бункер. Той там нататък има. Ама е далеч. И това аз нямам представа там. О, леле! Оу! Стигаме. Браво, стигам, това го навреш го, вземи това, бе. Стига, бе. Гей. Нюга! Чакай сега. Нюга, тук ще. Ай там. Само не го носи насам. Вари и там се разходи. Малко издървите. Не, ще ти го донесе да го хвърлиш пак. Той направо ще ми го заби в задния двор. Той ти го заби. Нюги! Няма отърване, Мишо, разбрали се. Няма спокойствие. Това е, брат, че няма отърване. Търта да се търта. Лоба! Не се изпикаш, че ще миш на главата да иска. Меченце. Поръчки. Айде, готов ще се шапка. Изгубих фокус. Сега кой да си яде там шапка. Буди. Няма за шарка. Айде, готов си. Че ще миш пази, че наши... Не! Започнаха да... Не! Хвани го, пак започна с тея. Ти вземи, хвани и лъки и ти. Лоша е твоята игра, лоша е. Пак същия намет правиш. От най-малко нещо прави... Ти защо хапиш, бе? Защо хапиш ти? Не. Ти знаеш ли, че ти като хапиш и ти ще захапиш. Шви там чун така. Виж какво така. Хата мата, дупки в устата. Да. Да. Защо хапиш? И скимтушкаш и правиш гъди-бъди. Това е терапия. Мишо шамански, партизански. Той се няма остави да му правя и го терапия. Няма. Стави го, знам, че ще играеш, но твоята игра е тежка. Твоята игра е група. Групи си. Ти искаш някакви работи да правиш, които не са нито приятни, нито нищо. Сам си ги разбираш. Лъчката не може да тече така като преди. Сега му е горещо. Не се хапи. Не, Търто. Търто, ще ти вържа ушите. Сега гледа Лъки. Ще ти вържа ушите. Заради него е фанат от бата. За допето сладко. Лягай тук, няма мърдаш. Тартафон така. Гледай как му дърчи пръста, бе. Да, бе. Негата иска да си играе, но му е груба играта. Можеш тук, гледай каква поляна на тарталуне. Да си изкопаеш 20 дупки и всички са твои. Ко се заиздребнявал? И се обръща го и о некъде. Да. Търси го. Хъскалата. Тук играе груба. Хвана тук нещо. Ще улекне, трябва време. Помалко. Направили втората година и ето там повече. Ами, то втората година прави след 2 месеца. Октомври, ноември. Да, виж. Октомври, ноември, той иска... Ой, чакай, ти къде се измъкна? Яде. Чакай, да дам да пия, брат. Това ще направи някой било с шит. Това го знама хубаво. Това. Ето, виж. Ще падне долу, не може да го намери. Да,
знам, че знаеш кое е. Айде. Еми, Ти лягай тук, не дай гледай. следващия път трябва да взема една туба. 20 литра. Айде, стига. Ревнивец. Стига. Стига, че не си само ти. Остави я тук, не. Не пипа шишето. Шишето не се пипа, не. Дупки почва да копаеш и да обикаляш гората. Айде. Сега нямаш никакъв проблем, сега пусна пак да се закачаш животи, иначе като... Слушай, той Стефано, няма да закажеш лукичето. Няма да може баба. Групата. Стига, че това няма стабилизатор, дето снимам с него. Какво сега? Нямам стабилизатор, ще ги направя разногледи в ютуба, бе. Абе, нека стават, бе, какво бе? Те па, аз знаеш къде работа съм гледал, един като се качиха 5 души пияни в един танк и като хукна из един град. Гледаме и не вярваме на очите си. Вечинка, какво моите момченци? Ако те пустиш от изпрема, пак почваш да се закачаш. Пътя играе груба, аз си печка. До 5 минути не се ли успокоиш, ставам да ти прочита молитвата. Боже, Боже, помогни на нашата Мога да търта. те пусна. Няма пушкани. Страх, ма. Ще направиш някой глупост. Не дей, аз ще шарки. Ще изпроиш някой бор. Я го оставим, кошна. Мален, аз се окъкаш, а те спуках. Тук на този бор... Не. На каишка. Месенджир. Това е на Мика Синджира. На Мика Синджира му. Къде бе? Ти къде тръгна? Ей! Афанаси! Къде бе? Горе те фана. Това ще се върне. Чакай, спокойно. Той не ти си му стопана, спокойно. Идва. Той го стар повече от тебе. Айде, бързо, ела тук. Нека се расте. Той му стана ясно, че тук не Ти може. чуеш, че това се минава нататък. Не бой се, бе, къде ще иди, бе? Чакай, бе. Този път ние се спитай, чущеники, ние сме ходили хиляди пъти на там, бе. Бой се, бе. Да направи някой беля срещу. Това беле ще направи, бе. То там останали лузя. Лузя има, бе, там ще се спре, ще го фанеш обето, ще дойде да търси, бе. Лузя има, вили не останаха. Ника! Няма е, то под нас, он не бе с него. Тук им е било. Те, понеже му приеха операцията до бедрене, казват. Спокойно. Къде? Той ми се разсърди и избяга. Ще се разсърди, бури в газа. Това тук е, търтафок. Къде ходиш ти? И що не се обаждаш, тъй? Къде го да тъй такова вечерен час? Ей, ало. Тук батко... толкова много притеснихме. Само батко, де. Ами да. Аз понеже отлично опит, знам, че той ще стигне до някъде и ще го опипнеш обето, ще се върне сам. Целя на... Ти делаш, бе. Тук, бе. Ти къде ходиш, не се обаждаш? Защо не Целя е в пирсинг. не се обади на батко, бе? Той е голямо чу. Ти, батко, ще чуди по кой път се фанал, бе. Ей, тарантул такъв. Така, разтъпчи се, насам, натам, не разбери, че играта е като се разхождаш, не като се заяждаш. Идей гледа Лъки се прави каквото му е кеф, прави си и ти. Не се закачай! Усоли тук, бързо! Чудим на батко голямата заповед. Виж колко бързо се върна. Ставай ти да даш вода. Ела. Давай, мой. Ела тука. Давай, че той... Не са вика, важдат се водата, се извади и като те види няма какво... И то се стресира. Стрес, да, стресира се. Батко е. Нюга, бързо! Остави Лъки! Не, там е по-интересно. Да бе, идиота му, търси си само как да създаваш екшени. Не, това видео няма да види YouTube. Няма да види. Ти пък какво си представяш от този YouTube, като че ли Господ? Ние сме най-важните. Веднага ще... ние сме най-важните, ма като чуят деба и ще го спрат. Ако го чуят... Ще го чуят ми. Няма тогава.
Аз не ги знам много тия роли. Това не е човешко отношение към куче. Сега да глеба, ние тук те си казваме да ги е. Нали снимах панорамата, те знаят. Какво да е, бе? Добре, Търте, изпи водата. Браво. Ела да ма цункаш. Още искаш, не може. Мръговят. Такъв. Куче. Куче, което яде мрави. Изморили се, бе, байбълче. Изморили се, бе. Изморили се. Полегни си малко сега. Полегни си. Ето тук. Виж, полянка, там полянка. Зад гърба ми друга полянка. Така. И после нещо на сянка. На сянка, да. Салата с пилни. И Салата с луканка. салата с луканка и върва 10 годишна ракия. Да. Айде, лъче. Айде, майчинче. Лъки, вари си, ходи някъде. Няма да се закачаш с Лъки. Знам, че ти се играем, а ти сега си разгонен. Ох, той е разгонен, така се е родил. И като кажеш, той разгонване. Изцеля в пирсинг. Ми да. После ще последва операция по премахването. Ми да. Леко. Не са прибивай само. На разходка сме излезли. Само на разходка сме излезли. Нямам грайф. Какво? Батко ще падне и без ти да минеш през него. По едно време, като погледаш, се насеща за някаква голяма скална коза, която иска да се превърне в пастърма. Най-малко 3 големи бута пастърма пристигат. Какво искаш? Гледай си. Четвъртия къде остави? Ето тук отзад. Да викат християнски, кръвта на вода не става. Ти го лупаш, ама не се има две на ум. Очко, легни се почина. Няма го остави, че ще получиш. Не. Знам, че го мразиш, обаче той си на батко свещен, завещан от императора Сън Лън Бъндън. Много императорски има. Да. И той е Голям император. наследника на императора е глава на Якудза. Най-голямата глава. На Якудза. Да. Якудза. Една. И днес ще ви дам. Остави го лъчката.